да го изпълняваме правилно, въпреки че е загрявка, пак правилна форма, поне така загряваш и да няма... И нервната система загрява. Да няма клатушкане, да. Стой! Айде, оп! Пауза, 1-2, сам. Назад, хубаво се облегни главата, всичко е така, разтегли назад. Готов? Хайде! Сила! Финал! Още едно, дай! Заедно! Всичко! Форма! Дроза, стила! Да спускаш толкова долу, тъмън, да не се изхъби. 3. 4, извиняй, 4, да. 5. До коляното. До коляното, дай. Дърпай. Колко да стана? 5. Добре. Той всеки си има някакъв начин собствен пак направен. Твоите по-силова така. Както аз прием го усещам и горе, както Дорин го предава. По-бавно, забави малко движението. Молят. Така. Това е, забави го малко движението.